Здравейте! Днес ще говорим за една интересна тема при механичните часовници. И тя е, предполагам, забелязвали сте, поне вие, които имате механичен часовник, че понякога часовникът избързва или забавя ход. И сега ще видим как ще го регулираме. Защо може да избързва часовника? Най-честият проблем е неправилна регулация или магнетизация на балансовата пружинка. А защо може да забавя? Защото или е старо маслото, или пак не е регулиран правилно, или има някакъв друг проблем механичен. Днешната тема е за това, когато е просто липса на регулация. Дори чисто нови часовници могат да дойдат нерегулирани и ще ви покажа във видеото какво може да направите, за да го регулирате в домашни условия. Единственото, което ви трябва е ефтин виброграф за най-добри резултати. Чайче киселини. С такъв може да намерите в AliExpress. В момента, понеже нов канала, не мога да оставя връзка, но може да намерите в сайта mrkit.com. Там винаги давам линкове към доста полезни инструменти и такива, които аз съм купил и съм тествал. И сега ще видите дори как работи вибрографа за телефона, който става и на компютър, естествено. Често казвам, много съм доволен. Да започваме видеото. Регулатор, държач. Как знаем кое е държач? Това е където завършва спиралата. Не го пипаме него. Тук имам същия механизъм като в часовника, който го купих за тестове и за резервни части. Може да видите съответствията. Само тежестта е различна. Ето го държача на спиралата.
Ето го регулатора при нас. Виждате как тук пружинката, ако регулатора го върнем към държача, времето се забавя. Ако го избутаме напред, т.е. крайната част да стане по-къса, времето се забързва. Това е през швейцарския escapement механизъм. По-раздалечени регулатор и държач, по-бързо върви часовника. Тук виждаме, че часовника изостава с около 2 минути на ден. Да не кажа точно с 2 минути. Затова сега ще ви покажа какво трябва да направим. Ето го регулатора. Избутваме го по-далече от държача. Съвсем леко първия път. И след малко започваме да виждаме промяна. 100 секунди, 105, 100, 95, 77, 73, сами виждате, 69, найс. Но, както виждаме, ще трябва още да го избутаме. Три пъти за щастие. Виждате как скалата изведнъж драстично се промени и е почти перфектна. Почти няма да има никакво закъснение или избързване. Това е около 1 секунда-2 разлика на ден, което е изключително постижение за мен при първи часовник, който регулирам.